Зини буни. Добре, в ефир сте. Добре. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ентапар и днес ще си покажем неща, които може би не знаехте за Майнкрафт. Това мисля, че е нещо ново. Погледа винаги нагоре. Колко по-навътре влизам в него. Да, това е първото нещо. Колко повече влизате в един вилиджер, толкова повече той си вдига главата, но си има някакъв макс. Да. Така, да почнем. Ето, вижте, тухлите какъв хубав скин е. Хубаво изгледат. Но има един минус. Видите ли? Ей тази черта, тук гъде показва плюс, тази и тази. Те не са изправени. А пък тук вижте как са изправени. Тук се стават както си трябват. Да. И това е първото нещо за скин. За текстурата. Това е друго нещо. Значи, нормално, например, като ще... ще направим и така. Като сте на някой блок, вие не можете да пазите. Чакайте. Тия графики бъркват на постоянно. Да. Ето, като го правите, не можете да паднете въобще на къде да се засилват и в шанс. Но, казвам, че ако има половин блокче над него, под него, така, вие падате. Това е малко странно. Да, но сигурно е някакъв бъг. Така, следващото нещо е за стъклото. Виждате едно стъкло. Тук нормално стъкълце. Просто нормално. Виждате си през тези дупчици. Но ако погледнеш през това, не се вижда това. Още нещо. Ако гледате през няколко стъкла, ще се видя пак като с едно. А пък като се обърнете така, ще ги виждате. Друго, левитиращото блокче. Ето го, нашето левитиращо блокче. Всъщност, то не левитира. Това е заради, това като гледаш, не се виждат другите блокове. Ето, все едно имате левитиращо блокче. Какво е левитиращо? Но, ако ги щупите, цялата магия се разваля. Виждате ли? Можете да използвате всякакъв блок. Ето. Блокчето не левитира. То просто ще седи върху стъклата. И, да, следното, може би. Ето, виждате тази стена. Ще разберете ли кое е фалшивото? Ето, ще ви покажа едно лесно нещо. Ето, тук се вижда и тази черна черта. И тук има едно плюсче. Вижте как изглежда всъщност. Ето, чертичката си като някакво купченца. Виждате ли? Ако, например, тази част е ако тази част то не можем да махнем, но ви се изглежда като блок и половина тук. И си мислите, как да го закрия? Не мога. И да, ето всъщност и това е едното блокче. Ако сложим това, пак нищо няма да се промени, защото задните блокчета са си нужни и можете да го използвате например в някой ваш сървър. Само така се прави. Чакайте, сега ще ви покажа. Ето. Много е яко, всъщност. Но това е проблем за горното блокче. Но мисля, че можем да го поправим, като... Видим сега, дали ще се е оправило. Всъщност, той не може да се оправи. Да. Ето всъщност как се прави, само и това е нужно.
Значи, взимате, правите. Трябва да е само и това. И правите още едно такова. Видите ли? После поставяте ей това. И ето, получавате чертичка. Но нужно е да изгъната и тази част, защото няма по друг начин да стане. Ето. Ако е тъй, така може да си правите и вратички. Нека да пробваме по този начин. Да. Ето можете да си правите цял ден. Не по дялото. Ето. Можете да си правите куличка. Различни неща. Но проблемът е това, че не можете да се това е половина. Ако беше само едно, също така, тук какво е станало? Все едно са обърнати. Какво стана? Да, докато снимам на една игра, И на мен ми се е случило. Да, много гадно. Добре, чакай. Ако правиш. Нещо показвам тайни на Майнкрафт за неща. И след пак повече неща за този епизод няма да ви покажа, но да се надявам, че ще ви помогне това с нещо. Да. Ако искате да си правите левитиращото блокче, можете да правите четирите плочки. Ако искате да си правите малките дупки, какво там? Да. И да, до нови срещи. Пак ще се видим и чао!